Южна Корея предложи на Севера преговори за намаляване на напрежението на границата между двете страни и за подновяване на срещите на разделените семейства, съобщават световните агенции. Предложението на Сеул е опит за спиране на враждебните действия около демилитаризираната зона и серията ракетни тестове на Севера през последните седмици. Заместник-министърът на отбраната на Южна Корея Сун Чу Сук обяви, че преговорите може да започнат на 21 юли в Тунгилгак. Министърът на обединението Чон Мюн Кьон уточни, че преговорите може да послужат като средство за придвижване към взаимно изгоден кръг на междукорейските отношения и намиране на решение на въпроса за ядрената програма на Севера. Офертата на Юга е първата формална инициатива за диалог от правителството на президента Мун Дже Ин, който дойде на власт през май с обещанието да преговаря за мир с Пхеньян и за намаляване на напрежението на Корейския полуостров. 군사 당국